Saeco Combo. Значи сега натискаш си настройка цени. Програминг натискаме. Така, чухме някакъв звук. Така. Отиваме с стрелките. Аз ще го пратя после. Така, Price Management. Това е Enter. Това е C-то. Това е плюс и минус. Отиваме с жълтото. Влизаме. Сега с стрелките. Отиваме на напитки, топли напитки. Beverage са топли напитки. Цени. Влизаме с OK-а. Така, пак с стрелките. Отиваме на Single. Влизаме с OK-а. И сега. Дълго еспресо колко? 70. Ето, правиме го. 40, 50, 60, 70. И за да го запаметиме на този бутон, просто натискаме бето. Виждаш? Виж как бето става. Ага. Да. Това е. След това влизаме си пак с ентера. Тоест излизаме. Сега, отиваме на цето. Колко ще това? 80? Или? Да. 70, 80. Натискаме цето. Виж как цето става главно. Разбираш? Да. Тук разликата с хладилната е, че първо правиш цената и след това натискаш кой бутон, каква цена искаш да бъде. С жълто пак го потвърждаваш. Да, сега пак ще влезем. Сега, това какво е капучино? Колко ще бъде? 80. 80. Така. Ето, дето става така. Добре. Мокачино. Пак 80, или? Да. Така, мокачино, натискам. 90. Добре, 90. Това има малко какао. Ето, виж как ето става, добре. После мляко с кафе. Да? Да. Пак като мокачиното, или? 80. 80. Ето. Да. Добре. След това мляко. Мляко кой пие? Никой. 70. 70. Добре. След това отиваме... Това колко? 80, 90? 80. Той се дигна и той доста. Добре. И последно чай. Чай. Колко? 60. Така, ето как се вижда добре. Ако искаме на хладилната Snack Prices, влизаме на съсето. Пак го правим Single. И тук са 11-та позиция. И с това си местиме, да. Така ли? Тук си местиш позицията, дали да е 12-та. Аха. Коя рулетка ще върти. Как беше за това? Потвърждаваш, че е 12-та с окея. И то се мести. То се мести ясно. И се мести и тук си мести. Да, добре. Няма да го така. Излизаме. Да не разместиме нещо. И това е.